Той е един от основните дарители, с чиято помощ бе построен Дневният център за деца с увреждане, символ на любов. Винаги лично е ангажиран с това, което се прави тук. Открит е за всякакви нови идеи. Изказвам сърдечната благодарност на гоцеделческата общественост за направеното през годините от господин Християн Лов. Приемете и моята лична благодарност за вашата безрезервна подкрепа. Der politischen Gemeindekörperschaften. Многоуважаеми дами и господа от политическите кръгове, Liebe Mitreisenden von Deutschland, скъпи пътници от Германия und vor allen Dingen liebe Bürger von Gottesdorf. и преди всичко скъпи граждани на Гоцеделчев. Wir wären heute alle nicht hier, wenn es nicht einen Mann gegeben hat, nämlich Paul Lenz. Ние всички не бихме били днес тук, ако нямаше един човек, а именно Паул Ленц, der nach seinem beruflichen Werdegang als Prediger, als Verkündiger des Evangeliums, der Botschaft Gottes, sich zur Aufgabe gestellt hat, Menschen zu helfen. който според своите убеждения, според своята християнска същност, да помага на хората. Zugang zu der Stadt, zu den Körperschaften, aber auch zu den Menschen. И ако вие днес ми благодарите, аз искам да предам нататък тази благодарност на населението на Гоцеделчев, на отговорните политици, защото вие ни приехте тогава с отворени обятия. Und es ist ja auch hier in Gotzedelschaft für mich wieder ein Erlebnis, dass wenn man schenkt, ist man der Beschenkte. Nicht nur durch Orden, sondern durch persönliche und menschliche Beziehungen. И за мен отново тук в Гоцеделчев е това, че когато подаряваш, ти всъщност си надарения. С решение номер 258 от 25 юни 2013 година, на основание от Закона за местно самоуправление и местна администрация и правилника за удостояване със званието почетен гражданин на град Гоцеделчев, Общинският съвет реши удостоява със званието почетен гражданин на град Гоцеделчев господин Дитер Хартел за безкористната му дейност, изключителните му услуги за подпомагане на хора с увреждания в община Гоцеделчев и изграждането на необходимата материална база. Изказваме нашата благодарност за свършеното от фондация Символ на любовта в община Гоцеделчев. Когато получих новината, че ще бъда удостоен със званието почетен гражданин на този град, war ich zunächst einmal sehr überrascht. първоначално бях много изненадан. Denn eigentlich habe ich nur meine Arbeit gemacht. Защото всъщност аз само си върших работата. Das, was Herr Loh im Vorfeld bereits gesagt hat, könnte ich alles wiederholen. Това, което господин Ло вече каза, всъщност мога да повторя отново. Ich tue das nicht. Няма да го направя. Aber ich bin im gleichen Auftrag hier, wie es beschrieben hat. Но аз съм заради същите неща тук, които той вече описа. Gott, der seine Liebe gegeben hat zu uns Menschen, Бог, който даде своята любов на нас хората, hat uns ermuntert, diese Liebe weiterzugeben an die Menschen, die Hilfe und Liebe brauchen. ни окуражи да дадем тази любов на други хора, които се нуждаят от помощ и от любов.